Преди 8 години напълнях страшно много. В един момент тежах 78 кг. Това за моя ръст 1,50 е напълно недопустимо. Освен това, много ми пречеха тези килограми в работата ми, защото аз работя в магазин като консултант и по цял ден съм на крака и обслужвам клиенти. Всички клиенти ме наричаха онова пълничко момиченце. Това страшно много ме дразнеше. Но никога не правих нищо по въпроса. Винаги се намирах някакви оправдания. Ще започна от утре, ще започна от понеделник, ще започна от първи. Никога не съм започвала. В един момент обаче просто ми писна. Бях непрекъснато уморена, не можех да се движа. Това нещо страшно много ми пречеше. Започнах да се ровя за диети в интернет. Не намирах нищо подходящо, така попаднах на 90-дневната диета. Тя страшно много ми хареса, защото всяко мое любимо нещо беше на максимум 3 дни разстояние. Аз много обичам да ям месо. Другите неща не ги обичам толкова много, но това е диета, в която ти де-факто се храниш. Всички мои колеги ме наблюдаваха и си мислеха, тя няма да отслабне, тя продължава да яде. Явно всички хора си мислят, че трябва да стоиш гладен по цял ден, за да отслабнеш, но не, всъщност това не е така. Аз продължавах да си ям, продължавах да ям храните, които обичам и всъщност отслабвах страшно много. Диетата ми даде много голяма енергия. Започнах да тренирам нещо, което винаги съм искала да го правя, но никога не съм го правила. Също така отказах и цигарите. Това е много голямо постижение за мен. Много ми хареса. В един момент промених живота си изцяло, това, което беше моята главна и основна цел. Сега, когато отслабнах, се чувствам прекрасно, правя неща, които винаги съм искала да правя, но килограмите са ме пречили. Сега се питам защо отлагах толкова дълго време. Ядосвам се сама на себе си. Сега се чувствам добре в кожата си, искам да продължавам да отслабвам, защото това ми дава самочувствие, това ми дава енергия, това ми дава всичко, което съм искала да постигна. Промених живота си изцяло и това много ми харесва. Радвам се, че срещнах 90-дневната диета и определено ще продължавам да я правя и занапред. Благодаря на диетата.com и най-вече на личния ми консултант Поли. Аз продължавам да работя за мечтите си. Направете го и вие!